Здравейте! Така. Надявам се да не съм ви подвел твърде много със заглавието на презентацията, защото няма да чуете твърде много неща за CPM и CPC, поне не като дефиниции. Не мисля, че на такъв форум някой от вас е дошъл точно за да чуе какво е CPM и какво е CPC. Въпреки това, ще говорим всъщност за маркетинг. Това, което ще се опитам да разкажа днес, е как влияем в интернет на своята марка, каквато и да е тя, независимо дали е хляб, автомобил, медия, и каква е ролята на различните модели на закупуване на банери, линкове, текст, което всъщност дефинира CPM и CPC. Много накратко ще кажа за CPM и CPC какво представляват. След това ще говорим на тема основните неща, които мерим за своята марка. След това ще видим как може да влияем върху тези параметри. Основните, буквално основните. Познаваемост, brand awareness, така нареченото. И по-важното, ключови параметри за конкретна марка. Обикновено примерите, които хората дават, са за Volvo и Safety, за BMW и радост от шофирането. Аз по-скоро бих споменавал неща за бирата и приятелството, за хляба и семейството. Неща, които са много по-български и много по-реални на нашия пазар. Едва след това ще споменем някои примери, в които на пръв поглед не би трябвало да се интересуваме толкова от средата и от това, което казваме за марката си, а само от ефекта. Ще стигнем лесно до извода, че всъщност такива случаи няма. Винаги мислим за своята марка. И след това ще видим как и какво сме подготвили за българския пазар като бъдещ продукт, който инвестор ще предложи като начин на закупуване на интернет реклама. Както вече казах, разликата между CPM и CPC не е в толкова дори в форматите, колкото в нещо много просто, и то е начин на закупуване. CPM, cost per million, цена на милион, цена на хиляди, по-скоро по начина, по който се пишат ценовите листи у нас. Малко са ни сайтовете, с удоволствие казвам са ни сайтовете, които имат над милион импресии на ден. Практически CPM включва всичко, което може да си представите като формат, който сте виждали в интернет. HTML банери, флаш банери, неща, които мърдат, здрависват се с вас. Бутони в менюта, цветови гами, дори цвета може да бъде брандиран. Нещо важно за категорията, че в CPM обикновено всякакви анализи включват и брандирането като такова и съответно форматите, които не купуваме на база показвания, а на база време. Тоест, искам тази страница да бъде червена тази година, давам ти хикс пари. От другата страна седи така нареченото CPC или Cost per Click. Сутринта, примерно, Gemius имаха една много приятна лекция, която се обясняваше защо всъщност цената никога не би трябвало да се мери на клик. Затова и слайдът всъщност е озаглавен, че CPC е едно от имената на перформанс рекламата. Де-факто у нас, а и по цял свят, предимно това е наистина клик. Онова действие, в което сте видяли един линк или една картинка и сте натиснали с мишката върху него и в този момент от вашата сметка намаляват 5 евроцента, левче, 30 стотинки, зависи от думата, по която сте таргетирали и съответно зависи от цената, която сте дали за тази си реклама на клик. Наистина в наши дни вече има и формати, в които рекламодатели дори активно предлагат на медиите: няма да ме таксуваш на клик, няма да ме таксуваш на
показвания. Аз няма да правя грозни креативи, ще правя креативи, с които ще съм много ефективен и ще продавам с тях и ти ще взимаш процент от моите продажби. Това е всъщност перформанс рекламата, която де-факто може да се заплаща на база клик, на база покупки, на база изгледали едно видео, на база препратили си едно видео. Всичко, което е измеримо, може да служи за основа на плащане. Това е перформанс реклама. Независимо как точно рекламираме и как купуваме рекламата в интернет, с какво искаме да постигнем с тази реклама. Основните метрики, които ползваме за своята марка, са много прости. Проучването обикновено звучи точно по този начин, както пише на екрана. За кои марки се сещате, когато говорим за хляб? Това е труден въпрос, сещате ли се за марки? А знаете ли, че има и марка Добруджа? Да, но това е генерично понятие. Доколко сте съгласни с твърдението, че марка, която и да е тя, пере, глади, чисти, децата гледа, каквото и да е това твърдение? Значи, не случайно ползвам пере, глади, чисти, защото до каква степен сте съгласни, че марката Каменица подпомага факта, че вие споделяте и сте приятели със своите... сте навън и общувате със своите приятели, примерно. Дали точно Каменица има роля? Може би да. До каква степен използвате една марка? Освен ако не е онлайн марка, истината е, че в интернет избягваме да мерим ползваемостта. Можем да измерим какво са направили в интернет. Ако не следите на база кликовете, които са стигнали до вашия сайт, дали това с хора, които след това са направили регистрация за тест-драйв и след това знаете в базата си данни, че те всъщност карат Toyota, няма как да разберете дали те са ваши потребители, не в интернет. Но може да ги попитате. Може да направим анкета сред тях и ще знаете горе-долу колко от тях са клиенти. Следващото е, бихте ли препоръчали Хикс или съответно марката Opel на вашите приятели? Има доста метрики, които мерят, примерно Net Promoter Score, хората, които биха казали да, аз харесвам тази марка и я препоръчвам горещо. Факт е обаче, че всъщност тук никъде не видяхме импресия, никъде не видяхме клик. Тук видяхме силата на вашата марка. Познаваемостта или познатостта на марката, Brand Awareness, е първото нещо, което се мери за една марка. Защо? Няма смисъл да ви питам, добри коли ли са колите Майо? Не знам дали има такава китайска марка, но като не сте чували за тях, не знаете дали са добри коли. Друг е въпрос, че думата добър не се ползва за измерител, защото значи твърде много неща за твърде много хора. Реално не може да служи за измерен показател. На въпроса, знаете ли, че има марка Болярски хляб? Някои хора ще кажат да, други ще кажат не. Но въпроса, знаете ли, че има хляб с марки, много хора се затрудняват да отговорят, че има Княжевски, има Болярски, има Тонус, Бонус и доста други марки всъщност. В зависимост от реда, в който е спомената марката, ние измерваме първо спомената марка, спонтанно споменати марки и едва след това подпомогната познатост. Звучи може би твърде опростено казано, но всъщност това е много важен параметр за една марка. Особено в силно конкурентни браншове. Каква марка бира се сещате? Бекс, Каменица, Загорка, Ариана, Шуменско. А знаете ли, че има и Бургаско? Ама разбира се, че знам. Но това всъщност е подпомогната познатост. Чувал си за марката, но особено сега, когато вече не е летен сезон, тя не е постоянно в главата ти. За да бъдеш пазарен лидер, твоята марка трябва да бъде там някъде постоянно в главата на потребителите. Постоянно, в зависимост от асоциациите, които градите с нея.
това, което вече можем спокойно да кажем, че интернет като медия влияе върху всички параметри на марката. Влияе и върху познатността, известността, силата на марката в нейните абсолютни основи. В интернет има близо, казвам, тъй като през май месец са били 3,3, но 3,5 милиона души. Ползвам цифрите на Genius. Убеден съм, че още сега, октомври-ноември, цифрата ще бъде надмината. Има целеви групи, в които де-факто други медии няма. Опитайте се да достигнете до тинейджери 15-19 чрез телевизия. През май месец беше още по-трудно. В момента перла, може би, рути и този рейтинг. Нарочно ползвам думата, която е специфична за възрастовата група. Но дори само два от нашите сайтове, комбинирано Teen Problem и Аха, дават в 15-19 годишната възраст около 250 хиляди тинейджери. Всеки месец. Повечето от тях с, да кажем, 2-3 хиляди импресии на сайта с деня. Факт е, че интернет де-факто не само за много ключови, малки, специфични групи, но и по принцип за така наречения general audience или за общата аудитория или за всеки в България, интернет вече е основна медия. 3,5 милиона души не могат да бъдат пренебрегнати. 1,8 милиона души, около 60%. Значи, виждате, позволих си да завиша 3,5, да кажа, че са повече хората в интернет, не завишавам нашите цифри. Но 60% от интернета минава само през групата на инвестор всеки един месец. За сравнение съм оставил едни малки цифри, които след това ще видите, като си получите презентацията. Но дори едно излъчване по най-масова телевизия с среден рейтинг в прайм тайм около 11, това са цифри от май, достига до около 650 хиляди души. Едно излъчване в един рекламен блок, средата между 20 клипа. И също така не можеш да кликнеш върху това излъчване и да видиш повече информация. Факт, когато говорим за познатост, за да се сетиш за една марка, трябва да си я видял или да си чул за нея. Факт. Има и други медии, за които сега не говорим. Виждането става най-ефективно буквално чрез банери. Независимо дали те са закупени на CPM или CPC. Не знам дали има медиапланьори тук или хора, които планират масово различни други медии. Невъзможно да се сравняват метрики за интернет с метрики за TRP-та на телевизия или пък с метрики слушах вчера за радио. Въпреки това, когато говорим за брой хора, все пак сравнимост има. Бройката е цифра, нали? 300 хиляди души, 500 хиляди души. Някой от вас виждал ли, наскоро разглеждал ли внимателно своя post-evaluation за телевизия, за реклама? За да постигнете едни добри нива, 3+, ефект, така наречен ефективен reach на своята кампания, средно вашия клип, да кажем, е видян около 13 до 20, в някои случаи до 25 пъти. Това не е максимум, това е средно. За да имате 85-90% от аудиторията видяли ефективно вашия клип, вие трябва да го излъчите страшно много пъти. В интернет имаме ужасни надценки, които обаче, в сравнение с другия тип медия, не са 7 пъти, 20 пъти, за да достигнете ефективността, са примерно 20%, 30%, 50%. Всъщност, наценка за импресия, за да ви покажем вашия клип само 3 пъти на всеки, е толкова ниска на фона на факта на това, което плащате в други медии, просто защото другите медии няма как да контролират. Този клип ще го покажа само на Ива в нейния дом. И не става. За да се сетите обаче в първия списък марки, които изброихме, какви марки коли се сещате, не е достатъчно просто да сте виждали марката на реклама, на листовка, на телевизия или в интернет на банер, независимо какво. Нужно е да сте видели добре
не да е била някъде в съдържанието, което не сте чели. В интернет това се решава или с нестандартни формати, или с избор на премиум позиции. Това е пряко свързано с CPM и CPC, защото премиум позиции на CPC практически никоя медия не предлага. Освен сайтове, които имат по 200 посещения и там всяка позиция за тях е премиум, защото никой не би си купил цена на милион, би означавало да си плати 7 лева за 1000 импресии, които ще получи през следващите 3 години. Важно също така е обаче банерът да е бил интересен. След малко ще спомена още няколко неща, какво трябва да влиза в банера, независимо дали е CPC закупен или CPM. Но вниманието трябва да бъде изострено до такава степен, че да запомните марката, за да може тя да влезе в спонтанното споменаване на марките. И това, в което интернет е безумно по-силен от всички други медии, можете да дадете преживяване с марката. Да има качествена комуникация с марката е по-важно от факта да бъде видяна просто рекламата им и съответно да е бил интересен банера. Ако след като кликнете върху банера, той показва хоумпейдж на примерно как се прави хляб, не би било толкова интересно, освен ако наистина не е представено по интересен начин. Повярвайте, на мен лично ми беше много интересно да проследя как се прави хляб в индустриален вид. А някой да знае в залата какво значи глутен, съдържанието на брашното, което трябва да се провери в началото, преди да се започне да се забърква. Какво налягане трябва да се следи, защото брашното всъщност е доста избухлив материал. Така. Поднесено по този начин, всъщност направата на хляб е доста интересна. Третото много силно нещо за интернет и всъщност интернет е малък на фона на останалите медии. Малки сме. За България. В Великобритания за тази година първо 3 месече настъпи голям вой, всъщност защото интернет е по-голям от всички други медии. Измерванията на ЯП показаха, че интернет рекламата в Великобритания за първо 3 месече е по-висока от рекламата дори в телевизията. У нас обаче, за да доминирате особено своята категория, която в много случаи, особено при бързо оборотните стоки, практически почти я няма в интернет, ви трябват минимални инвестиции. Тоест, share of voice или дял от инвестициите в реклама или от вижданията, няма много точен превод на български, поне аз не можах да намеря нещо, което да е смислено. Този дял се постига на относително ниска цена. Това, което е важен принцип при медиапланирането също така, е, че ако не можеш да си позволиш 5 медии, не си позволявай 90% активност във всичките 5, се откажи от някои от медиите. Това е по проста причина, че, както медиапланьорите знаят, във всяка от медиите има нещо като санитарен минимум, под който не бива да се пада. Ако може да си позволите телевизия, в която цялата ви кампания ще бъде около 500 TRP-та в широк аудитория и излъчвате клипа средно веднъж на месец, по-добре си изхвърлете парите в кошчето, защото те работят за марката ви по същия начин. Всъщност, ако ги раздадете на улицата, ще работят по-добре. Едно послание към медийните агенции, когато имат да решават тази дилема и съответно медиапланиращите в компаниите, ако трябва да отрежете някоя медия, оставете за последно интернет, в зависимост от целите, разбира се. Когато говорим все още за познаваемост или познатост на марката, Brand Awareness се създава с качествени банери, на качествени позиции в големи сайтове. Така наречения статус голяма марка беше нещо, което много трудно разбирах едно време, когато ми обясниха, че всъщност ако имате билборд на НДК огромен, вие създавате усещането, че сте голяма марка. Всъщност е факт. Ако видите един банер в, да кажем, CPC мрежа 700 пъти за този месец, вие ще видите тази марка. Няма начин.
И 700 пъти е 700 пъти. Но ако сте го виждали само на един сайт, който е пълен с пиратско съдържание, вие не асоциирате тази марка с някакви много така висши качества, марка, която се грижи за вашите деца, пере глади чисти. Не бих казал, че точно това ще постигнете. Добавянето на CPC е едва следващия етап след налагането на първоначалната въобще подпомогната познатост. Защото CPC също трябва да се претегли пред това на коя аудитория точно говорим. Сложил съм едно изречение, което да се прочете след това, като се получи презентацията. Де факто, ако продавахме на CPC банери или линкове в борсова информация на сайта Investor.bg на борсови играчи, то да, може да се направи, но цената би била 10 лева на клик. Уви, няма кой да купува на тези цени все още. По-важното обаче от това да сте чували за една марка е с това с какво я асоциирате. Може да сте чували многократно пъти за напитката Цар. Нарочно се опитвам да избягам от всякакви реално съществуващи марки. И ако не знаете какво представлява, какъв тип напитка е, дали е колова, дали е ябълка, дали е вкусна, това не ви помага много, за да я изберете. Но по-важно, ако не говори на някои ценности във вас като личност, вие най-вероятно няма да изберете тази марка, освен ако не е 2 пъти по-ефтина от друга, т.е. избирате само на база цена. В случая пере глади чисти децата гледа, обикновено ресърч агенциите питат, добре, пере, дайте да видим дали тази марка се свързва с думата чистота, блясък. Почиства, прониква навсякъде, въпреки че това не е Мистер Пропър, е Орбит, от един скорошен пример. Запазват се някакви подобни твърдения. Това може да се тества по много начини, да се зададе въпроса. Нека сега си говорим за гледане на деца. При гледане на деца винаги се стига до твърдението: бихте ли се доверили на марката Цар да я пият децата ви? Или съответно, бихте ли оставили на този човек да гледа децата ви във ваше отсъствие? И знаеш, виждате, че да, пере глади чисти децата гледа звучи много весело, но всъщност има толкова много неща, които измерват всяка от тези думички, че вие трябва много да внимавате какво правите във всяка една медия, особено в интернет, където като направите банер, който казва тази марка пере глади чисти децата гледа и го сложите в, да кажем, софт порно сайт, думата деца и недобре планираната мрежа някакси ще предизвикат такъв фурор от, нарекоха го PR 3.0 преди 2 лекции в тази зала, но ще предизвика такъв фурор сред аудиторията, че марката ви ще стане бързо известна и никога няма да гледа деца. Факт е, че не само това, което казвате в един банер, но и средата влияе върху това какво казвате. Скриншот е от тази сутрин. Аспирин Протект в статията за повишен холестерол в Pulse.bg. Случайно се е получило, показва се и при грипа, но е факт, че ти в момента, когато четеш даден тип информация, си в определен статус на мислене или начин на мислене. Ти четеш и търсиш информация, която да ти помогне да преодолееш даден проблем в Pulse.bg. И факта, че получаваш новината, че твоя проблем може да реши някой рекламодател, тази реклама за тебе все едно си я видял 20 пъти. Следват 2 слайда, които са леко провокативни и които можех и да прескоча. Защото де-факто няма вариант, кога ни интересува само кликът и не ни интересува марката. Да, можем да гоним специфични цели и да кажем, интересува ли да получавате информация за минерална вода и за развитието на пазара у нас,
след което да абонираме следствие на този въпрос или този банер, да кажем 20 000 души за своята борсова информация за, да кажем, Debian. Това обаче не повлиява по никакъв начин на марката, нито позитивно, нито негативно. Това е специфична цел, която оправдава дизайн, който въобще не говори за марката. Другия пример е реален случай от един от нашите сайтове, съм го взел. GSM телефони, нови с гаранция. Не пише кой е онлайн магазина, не пише какви са телефоните, дали са добри, дали са лоши, поне на пръв поглед. Пише, че с пълен комплект. Да, пак има някакво описание, че някаква надежност има от този сайт. Но тук няма марка. Едва след това се опитвате да изграждате марката. Лично аз съветвам хората никога да не правят неща, в които марката не присъства. Марката винаги присъства и на фона на факта, че този банер ще бъде видян 3 милиона пъти и ще бъде кликнат 300 000 или 30 000 или 3 000, особено в това му съдържание, на фона на факта, че ще бъде видян много пъти повече, отколкото ще бъде кликнат, губите възможността да кажете нещо добро за марката си. Каквото и да купувате, независимо дали купувате на база импресии или на база хора, които са посетили сайта ви, винаги използвайте факта, че някой вижда тази реклама. Продуктите и на Nielsen, и на Genius предлагат възможността да проследите какво е поведението на хората, които са видяли вашите банери. Независимо дали е дисплей реклама или per клик. Де-факто, да, ще забележите, ако си проследите една кампания, че това, че са видяли днес банера ви и не са дошли на сайта, не са кликнали на него, не са имали време, примерно в офиса, не пречи да са запомнили, че примерно даден автомобил в момента има специални оферти или пък има нов модел и след това те търсят в Google или в Automedia и новината за новият автомобил, прочитат малко повече информация, след това идват на вашия сайт и разглеждат вече това, което вие предлагате като оферта. Не всичко е клик. Независимо дали сте купили на CPC или на CPM, винаги кажете нещо хубаво за марката си. Накъде трябва да го насоча, за да се прехвърли? Нужда ли малко помощ? Така. Другия вариант е, когато марката всъщност не е ваша. Честно казано, текст купи билет за концерта на Пол Ван Дайк. Ако ти не си пиара на Пол Ван Дайк и не те интересува дали той ще дойде след 2 месеца тук, няма смисъл да споменаваш, че един от топ 10 диджеи вече 5-та година, че последния път е препълнил зала фестивална, че околните хора не са спали, но въпреки това след това се каза, има беше явно добро парти. Също така никой не би се замислил да ви се сърди, че сте написали Sony Vaio по този начин. Вие продавате тия 330 лева. Търсите 330 лева за един стар лаптоп. Как това влияе на Sony Vaio? Не мисля, че Sony биха пуснали такава реклама, нали? Това е нещо, което всъщност всички се опитваме да ограничим. Винаги кажете добро нещо за своята марка. Използвайте всички възможни всъщност начини за реклама в интернет, независимо как точно сте ги закупили. Никой не предлага, за съжаление, нестандартни формати per клик, т.е. като влезете на новинарския сайт Днес.bg, при първото ви появяване да прочетете новините, да получите информация, ход новина вдясно или нещо подобно. Не е нещо, която и да е от уважаващите себе си медии предлага на цена, която е перформанс. А пък тези неща могат да ви позволят да се асоциирате с, да кажем, конкретен тип новини. Винаги мислете за марката си и едва след това за ефективността, премерена на база цена на клик. Цената на клик е последното нещо, което трябва да се гледа. В едно от изказванията на презентацията на eBay днес,
имаше един цитат, който, за съжаление, не можах да запиша достатъчно точно и горе-долу звучеше: не ме интересува колко съм платил за клик, а колко съм платил за това марката ми да бъде по-добре възприета. Тоест, вие плащате за своята реклама, за да бъде вашата марка по-силна и след това да продава и сама по себе си, дори без реклама, или по-скоро много по-малко реклама да влияе върху вашите продажби по много по-ефективен начин. Новината. В цялата мрежа от 14 сайта, може би не във всички, а със сигурност не на абсолютно всички страници, ще можете да си закупите реклама, която е на клик, като това, което на този етап ще предлагаме, ще бъдат текстови реклами и, разбира се, основният формат, който се случва, лого или картинка, плюс текст, който описва марката. В примера от преди малко, ако имате комбинация от реклама, да кажем, на автомобил Ford, който дисплей показва новите качества на най-новия модел, и в същото време имате cost per click, малка снимчица на същия този модел и вдясно ключови характеристики с голям бутон LI тествай за тест драйв. Не виждам никаква причина да не ползвате cost per click. Cost per click като метод на купуване на реклама не е нещо, което никой от пъблишерите ще каже, че е мръсно или лошо. Никой от издателите или медиите. Напротив, cost per click е една ефективност, която трябва да бъде премерена и която трябва да използвате, за да подсилвате своята марка. Представяне на групата инвестор, която обяснява защо са над 20 милиона импресиите на ден, 1 800 000 посетители на месец. Написал съм на умишлено 1,5 милиона, защото не съм сигурен дали ще хванем всичките 1 800 000 на страниците, на които ще имаме CPC. Но де-факто това ще бъде една голяма нова мрежа, която ще предлага реклама на per клик, която ще използва модел, който е наложен и в Източна, и в Северна Европа, който е налаган вече над 8 години, който е по-силен от всякакви контекстуални реклами в Полша. Важно, модел, който е контекстуален и работи на български. Тоест, вие като сложите автомобил, ще хващате и факта, че в страницата пише автомобили, коли и други подобни неща. Модел за показване на реклами, който анализира съдържанието на всяка страница и показва най-подходящата спрямо заложените ключови думи като съдържание реклама. Нищо ново всъщност на CPC пазара, освен че наистина ще работи на български, като контекстуална реклама. Голямата новина тук всъщност е, че от този модел ще има възможности за агенционни отстъпки и де-факто ще може да се обърнете към вашия медиашоп и той да направи планирането за вас. Едно изказване наскоро имаше от представител на медиашоп. Добре, питате ме защо не планираме конкретно Google. Какво да направим за вас? Нали? Освен да ви сложим комисиона за това, че ви го планираме, ние не можем да ви дадем отстъпка. Не може да ви да преговаряме на база обеми или каквото да било друго и да ви бъдем наистина от полза. А и вашите специалисти, които знаят вашите ключови думи за вашия сайт, са евентуално по-добри в познаването на вашия бизнес. Този модел може да бъде променен. Ще използваме като път към пазара и агенциите, което е всъщност втората голяма новина за нашия нов продукт. Накратко за какво говорихме. Има методи на ценообразуване, т.е. за купуване на клик или на показване. Съгласихме се, че интернет е голяма медия в наши дни и влияе и върху познатостта на марката, и върху ключовите асоциации, които с думите, изразите, емоциите, които свързвате с дадена марка. И препоръчахме да използваме независимо каква реклама, но винаги в една цел – да подкрепяме своята марка. Накратко казахме, че инвестор в
последните 2 слайда казах, че инвестор ще влезе на този пазар и планираме да променим пазара на Cost per click в България. Очаквания старт е съвсем скоро. Може би преди 1 декември, но да кажем декември 2009. Текущите ни клиенти ще получат в началото още промоции, възможност да тестват платформата, т.е. буквално подарък от нас. Нищо ново за инвестор. Една ясна рекламна политика, която е базирана на правила, открита, честна, с активни продажби. Няма да достигнем нивата на Полша, да имаме 60 души, които продават само контекстуална реклама. Но ще можем да бъдем от полза и да поемем всеки клиент, който ни се обади. И живот и здраве. И при желание на всички останали ще разширим мрежата и AdPower, мрежата за контекстуална реклама на инвестор, ще може да показва рекламите не само в 14-те сайта или повече тогава на групата инвестор, но и върху други сайтове. Малка извадка от полските сайтове, които участват в групата. Това беше нещата, които исках да предам. Те бяха предимно за маркетинг и за това как влияем на марката си, независимо дали чрез CPM или CPC. Тези от вас, които изпратят имейл до мен, адресът е относително лесен да се запомни, lazar.malakov@investor.bg. Ще получат първо презентацията, второ кратка презентация на групата по точно един слайд за всеки от сайтовете и лично аз ще изтегля без присъствие на нотариус, абсолютно на случайен принцип, един от вас, който ще получи 1000 точки. Точкуването е нещо, за което ще говорим, когато представяме вече модела на ценообразуване и детайлите за рекламата, но е факт, че това са повече от 1000 клика след старта на системата. Благодаря и имаме 2-3 минути за въпроси, ако имате желание. CTR в световен мащаб пада, независимо дали говорим за дисплей реклама или за контекстуална реклама. У нас все още на доста високи нива. Не мога да кажа какви биха били нивата на реклама в контекстуалната реклама, пуснати в сайтовете на инвестор. Това, което мога да кажа, е, че ние имаме съдържание. Нашите сайтове се отличават с това, че на тях има съдържание. Съответно, рекламата ще бъде позиционирана правилно съгласно своите ключови думи и може да се очаква вместо средния 0,015, примерно за сайтове, които са с страшно много импресии, като да кажем Аха, да очакваме 0,025. Рано ми е да отговоря на този въпрос. Ако рекламирате коли, предполагам, че ще получите 5 до 10% клик-тру върху реклама, която въртим на Аутомедия. Но за сега мога само да гадая. Знам цифри за други мрежи, които се държат по определен начин и в нашите сайтове. Определено click-through rate при добра контекстуална система би било по-висок. Значително по-висок. Искам да попитам, това решение за CPC е вследствие на партньорството ви с чуждестранни компании в Северна и Източна Европа или се налага от българския пазар? И съответно, какво е съотношението между Европа и България в този тип реклама? Искрено се надявам, след учредяването на ИАП, до година да мога горе-долу по същото време да ви отговоря какви са точно обемите на Cost per click моделите в България.
В момента мога да говоря за нашите обеми, тъй като ние сме единствената публична компания, листвана на борсата от големите медии и само нашите цифри знаете. Всичко останало е твърдение. Българският пазар отдавна е готов за Cost per click като начин на закупуване на банери или линкове. Не е нещо ново. Има 2-3 доста силни мрежи. Не искам да спомена в момента марки, с които работим и в партньорство и мога да кажа, че да, българският пазар е озрял, а ноу-хауто, как това се продава, самата система да бъде надежна и българската система за Cost per click да бъде наистина ефективна, контекстуално, правилно позиционирана и носеща ефективност на рекламодателите, това е вече плод на международното ни партньорство. Благодаря. Благодаря.